Hello everybody, welcome back to NASCAR 15. Isso não é pra NASA por caso, né? Ops, sorry. Já sigo o trecho. Sabe que já que me toca, se joga pro mal, que só tem voo no poker, sou Daytona. A tua experiência mal com a Atlanta, não é? Sabe que meu pau, né? Qual é a razlika to? Не, по има разлика. Идват. О! Похвали се! Доста се похвали. Кой? Беше Мат Кенсет. Най-големия враг на Лугано гори. Yes, yes, yes. Я. О! О! Ali няма да старт. 26 до колко? Еми Емс. Дай назад. Назад виж, да даваш напред. Тук ли да ги причакам? Да, нали ти показах как? Той са задницата на завоят. Нямаш време, наближават те. Дай тъй, става ли тъй? Да. Назад, назад! Жълто е тъй. О, червено! Подпалиха те. О, да. Дай се, ще продължим, обаче аз ще изправя сега. Пускам. Добре. Той ще стане ли? Да. Сега натисни К. Като К. Ето го. Когато ги видиш, дай назад. А когато са близко до теб. Много дълго изглежда колата. Дай назад. Това накрая беше смес с този, нали? Да. И забравихме да пуснем клипа, ама виж. Клин Бойлер! Не, Джеф Гордън. Да. Къде се натиска сега? Интер. Интер, нали? Да. Дай. Назад сега. Това нова е жълто. Нищо. Оранжево е. Що ти ги правиш? Що ти върчак на там? Чукай. Спирай. Стигнай до стената, ама не е блъскай силно. Къде натисни. Къде даваш назад, не спирай да натискаш, къде докато даваш назад. Не отпускай като. Назад. О, Даника Патрик! Яй. Извинете. Пак забравя. Оу. Кой е този? Брат Хасиловски. Ще се забравя, бе. Ако е? Ентър. Няма смисъл, Дани. Има малко време. Напред сега назад. Само назад.
И на Disney това. И така да направи. И сега на Disney Х. Х. Х, Х, Х. Този път Х. Ето го Х бе. H! О, той ли? Дай ми назад, ако искаш пари. Нищо, нищо. Двигателя е проблема, ма нищо. Напред. После напред давам, нали? Да. Давай. Оооо! Доста си подпали. Я да добавим още малко. О май гад! Какво? Не може да се подпалиш ти. Не е ясно. Бокс, дали си да правим ли бокс сега? А? О, този бре обърнал. Не, давай бе, само не, ама ще пъш двигател. Пол Менър, виж, обърнал се. Ен. Бора, бора, come to the green. Come to the green, buddy. Come to the green. Окей. Добре, е тук катастрофата. О, какво става? То си застава много. Добре, сега Х. Дай назад, ако искаш. То с него блъскай. Само той да не... Той влиза в бокса, май. Да, влиза. О, идват. Да. Кажи кога. Кога ти прецениш. Давай. Добре, пусни като. Клин Бой ли се е подпалил? Много даже. О! Това ли се за всички катастрофи? Или още една? Още една. Дай тея, че аз нямам време на телефона. Вижте. Ти други няма да правиш, нали? Да. Ето този влиза в бокса. Излиза сега. О, да. Нали беше влязал. И така, надяваме се да ви е харесало, коментирайте, абонирайте се, споделяйте и чао, дамички. Нищо.